Така, току-що бях официално поканен да участвам в този световен шампионат, в този Ice Bucket Challenge от моя добър и верен приятел Емил Конрад, на който днеска сигурно 27 пъти му казах: брат, не дима номинира, моля се не се занимава. Но съдбата беше против моята воля и бях номиниран от него. Така, значи преди да започна с това екстремно преживяване, което днес е доста опасно, искам да номинирам Гандалф, Хагрид и Дъмбодор. Така, преди да започнем, първо трябва да оставам по моя костюм за плуване, а.к.а. Бански. И нека да преминем към строгата част, към трудното. Съчуем, брат, съчуем! Маме, тут шиба.